Заради силната буря в събота, два самолета на Wizz Air не успяха да кацнат на летище София, а се приземиха в Пловдив. Стотици пътници останаха в капана на неработещото през нощта летище. Оказа се, че работното време на Пловдивския аеропорт е до 8 вечерта. Най-шефът на Пловдивското летище Владимир Щърбанов заяви, че през нощта аеропортът на практика не съществува. Оказа се, че от ръководството за въздушно движение не са давали разрешение за кацане там. В момента случай се разследва, но ето и подробностите. Заради съкращенията, предприети от ръководството на аерогарата, няма достатъчно персонал, който да покрива нощната смяна. Летището не разполага с персонал, който да прикачи стълбите към самолетите, по които да слязат хората. Според пловдивския кмет, работата на летището в извънредна ситуация е незадоволителна. Иван Тотев смята, че изходът е концесия, а според директора на летище Пловдив, аеропортът не носи вина за случилото се. Ами аз няма да дам квалификации кой е виновен и кой не. Прочетах ви информацията, вие виждате, че те не са разполагали по някаква причина, авиокомпанията не е разполагала с актуални данни за летището, което за мен е недопустимо да се планира и да се изпълни полет дори на резервно летище, което не оперира. Няколко извода могат да се направят, но основният е, че липса каквато и да е организация за посрещане на подобен трафик. Бих казал, че фрапиращото е, че тези кацания, които се случват, те са възможни, тъй като кулата работи. Тоест, има кой да ръководи кацането на тези самолети, но дебело подчертавам, че това, тези кацания се извършват при липса на всякаква организация за аварийно-спасителна дейност, която се извършва от летищните служби. Наличието на пожарна не е достатъчно, то е само един елемент от аварийно-спасителната дейност на летището. Трябва да положим усилия да намерим концесионер, който концесионер има възможности, желания, финансови възможности най-много. И това да бъде приложено тук на летище Пловдив и неговото развитие. Със сили на държавата, това е нивото, което получаваме. Припомням, в събота през нощта заради ураганния вятър в София два самолета от Дубай и Валенсия бяха пренасочени за кацане в Пловдив. Там обаче ги очакваше неработещо летище. Как е възможно пилот да взема решение да кацне на несъществуващо летище и да няма достатъчно гориво, с което да стигне по-далеч от Пловдив? За авиацията говорим сега с директора на Съюза на офицерите от запаса генерал Съби Събев и полковника, бивш заместник началник на авиацията Малчо Малчев. Добре дошли и на двама ви. Започнем с коментара. Полковник Малчев, започвам с вас, защото все пак сте запознат с ситуацията. Доколко ви изглежда реална тя? И да обясним на хората, когато имаш план за полет, колко резервни летища предвижда той? Ситуацията е много интересна за коментар, защото така както е поставен въпроса, може ли летец да каца на летище, което не съществува, просто не е съвсем истина. Mm-hmm. Аз не бих коментирал действията, защото те по всяка вероятност подлежат на изясняване по-нататък, но като летец и като човек, който е ръководил българската военна авиация, искам да споделя, че действително в гражданската авиация основно решението да кацне на летището или да подмине това летище и да отиде друго, да взима командира на самолета, т.е. пилота. Но той го взима това решение въз основа на неговата подготовка и на данните, с които разполага. Значи, за мен е случая как би го коментирал. Лета за летище София по всички нормативи, осигурен от земята с всичката необходима информация и там дежурният метеоролог ми казва, че примерно вятъра е страничен, е много силен и не позволява така за този самолет да извърши кацане там. Взимам решение да не кацам тук и търся запасно летище. И от тук нататък. Вие в плана за полет би трябвало да има предвидено такова. Да, търся на кое летище времето е подходящо, за да ме приеме да кацна. Значи трябва да имам връзка с това летище, трябва да го знам къде е, на кое отдалечение, колко гориво ме е необходимо там. И за мен е много интересно, че се оказва, че единственото летище, което те избират,
е в момента затворено летище. Mm-hmm. Там работа е преустановена, дали в 8 часа, дали в 22 часа, както са нормативите. Това е било попълнено обаче в полета, в информацията за полета. Генерал Събе, вие също сте летец, нали така? Не. Не сте бил в авиацията. Бил съм в авиацията. Бих допълнил това, което каза полковник Малчев. Точно така е. Проблема е, че оперативният център на Wizz Air не са имали информация, че летище Пловдив не функционира 24 часа. Не, те всичко могат да кажат. Въпросът обаче... Те са считали, че 24 часа летището функционира и е много интересно, че са нямали тази информация, която показва, че при тях нещата не са така прецизно. И как? РВД ви смятате, че не са им казали, че не работили. Те казаха, че са им дали цялата информация. Въпрос е, че по план за полет, доколкото аз знам, трябва да има две резервни летища. Едното е най-близкото, а другото е най-далечното. На територията, като включително е можело да се отиде и до Букурещ, нали така? Значи Букурещ. Въпросът е колко гориво има в самолета. Варна, или Варна, или Бургас. Mm-hmm. Най-далечното. Интересно е, че вече тук при нас, като нали, българска страна, авиационна така държава, да се поставя въпроса как така нямаме в средната част на страната, защото и Горна Раховица, и Пловдив не функционират в рамките на 24 часа. Те са и то летище Пловдив от юни тази година. До какво може да доведе това? Ами, поради липса на средства. Не, до какво може да доведе? Какви могат да бъдат? Ами, може да доведе до сериозни ситуации. Представете, че летище София, примерно, лошо времето, насочват се, да кажем, към Бургас или Варна, се окаже, че и там не може да се каца, или трябва да сходи на Букурещ. А какво е, колко по-добре би било и в централната част на територията на страната, да има едно резервно летище. Полковник Малчев, относно плановете за наличие на две летища... За всеки полет, макар че те са вече за тях рутинни полети, за всеки полет се изготвя план на полет. Uh-huh. В този план един от основните въпроси е въпрос с резервните летища. Този план така е направен, че когато той е над София, той има достатъчно щурмански запас от гориво, за да отиде до това резервно летище, което му е по плана. За мен тук е интересното, защо примерно летците избрали Крумово, Пловдив. Само едно или две летища трябва да има в този план? Значи задължително е едно летище да има. Задължително. Вероятно се избрали Пловдив, защото не са имали достатъчно гориво и от тук вече сигурността на полетите излиза на дневен ред. Ние не можем да бъдем категорични. Имали ли са достатъчно гориво и не са имали. Но представете си, че те са нямали връзка, примерно. Те са нямали за мене връзка с летище Пловдив. Как са разбрали, че там може да се кацне? След като на София не може да се кацне при силен страничен вятър. Кой ме дал информация, че Пловдив може да ги приеме? Значи имало някаква организация, за която по-нататък може би ще стане дума, когато се извърши това разследване. Но за мен, след като са взели решение летците да отидат на Пловдив, те са имали връзка, по някакъв начин са им запуснати средства, по някакъв начин им е дадена информация, че на летище Пловдив може да кацне транспортния самолет. Доколко е било правилно решението на пилота в случая? Значи, след като всичко е завършило добре, решението на пилота за мен е било правилно. Как го е изпълнил, трябва да видим и кой му е помогнал да го изпълни. При подобни ситуации обаче какъв риск крие това за сигурността на пътниците? Риск е примерно от допълнително изразходване на това гориво, което му е предназначено да отиде на резервно. Ако е в Крумово имаше силен страничен вятър и там не можеше да се кацне, той трябва вече какво трябва да прави? Той е загубил време и гориво за да отиде до резервното си летище, запасното, което му е по план. Тоест, абсурдно е според вас в Централна България да няма работещо летище денонощно. Просто това е въпрос, който трябва да се обмисли много задълбочено. Ние имаме две подходящи летища в централната част на България. Едното е Горна Оряховица, другото е Пловдив. И двете имат
абсолютно необходимото оборудване и да се разчита само на София, на Варна и на Бургас. Те имат, въпросът е, че няма достатъчно финанси и точно затова искат сега да ги дадат на концесия, за да има достатъчно пари и да може някой, като ги взема на концесия, да ги поддържа денонощно, тъй като е скъпо за държавата. Не съм убеден, че ако се вземе на концесия и не се натовари достатъчно летището, ще го поддържат денонощно. Просто не ми се вярва. Това не може да се остави в ръцете на някой си, не казвам безотговорни, някоя частна компания или фирма, която ще го поеме на концесия и ще го поддържа. Ние не можем да разчитаме на това. Голяма е отговорността на държавата, ако случая беше станало нещо... Именно, кой носи вина между другото? Моля? Не дай си Боже, ако се беше случило нещо, кой ще да носи вина? Ами, вината трябваше да се установи, защото в край на краищата самолета не е български. Решението е взето от пилота. Много са въпросите, които е трябвало да бъдат разисквани, но в край на краищата ще да има един извод, че на България е необходимо да има летища в централната част, които да носят денонощно дежурство и да имат денонощна готовност за приемане на самолети. Възможно ли да има вина и на РВД обаче? И минаваме по една друга тема. РВД вина, възможно ли е да носи? Значи аз мисля, че РВД си е свършило по някакъв начин работата. Как? Не мога да ви кажа. Но за да кацне там, значи РВД си е свършил работа. Може по някакви канали, които сега не са известни и такова, но летецът е получил достатъчно точна информация, имало е запуснати средства. Това не може някой случайен човек да ги запусне. Това е дело на някой от РВД. Добре, минаме по другата тема за миговете, която знам, че ще ви развълнува повече. Очаква се тези дни да се подпише и да даде парламента разрешение за ремонта на миговето, който да се случи в Полша. Има ли някакви рискове, генерал Събев, според вас, от ремонта на миговете ни там? Тема, която многократно разисквахме, сега обаче сме пред ратификация от парламента, така че вашето мнение. Да, много бяха спекулациите в медиите по отношение на рисковите, които поема страната, ако самолети бъдат ремонтирани в Полша, но след като Полша поддържа същия тип самолет, самостоятелно лети без аварии и катастрофи и поема ангажимент да осигури същото качество на ремонт и безопасна експлоатация на самолета, аз мисля, че нашата страна не би следвало да се бои. Друг въпрос е, че когато се провеждаха разговорите, ако фирмата РСК МиГ беше предложила изгодна оферта, както в последствие предложи, нещата може би щяха да бъдат решили много по-рано. Ами, смятате ли? Ами, така, защото предишните ремонти, които осъществяваше РСК МиГ, бяха с 600 000 евро на двигател. По някакъв начин, когато така разбраха офертата полската, те снижиха почти, направиха леко по-високо, с около 20 000 евро на двигател, по-високо от полската, но сега как страната е започнала разговор и вече отива към споразумение, те предлагат и за мен всички тия заплахи, които така се отправиха, не бяха изцяло коректни. Плюс това, предимството на Полша, че може да модернизира частично самолета и да го направи така оперативно съвместим по основните изисквания, които са в НАТО. Примерно система за опознаване, свой чуш, може радионавигационно оборудване ново да се постави и така нататък, както е на полските самолети. Така че аз лично, макар че не съм пилот, нямам така опасение от това, че страната ни отива на такава сделка. Интересно е мнението на полковник Малчев обаче, защото вие сте първия полет на МиГ-23 в Чешнегирово сте го извършил вие през 76-та година, нали така? Не греша. Вашето мнение за този ремонт, който няма да бъде направен от РСК? Предполагам, че ще различавате. Затова ви задавам въпроса. Човек, който е карал МиГ, със сигурност ще има по-различно мнение. Така че, малко заповядайте. Нямаме много време, но да. Да. Казано по военному, съдбата на МиГ-29 е решена. Този самолет, колкото и да ми е неприятно да го кажа, защото аз съм 39 години служба им в авиацията и съм летял на всички почти съветски военни самолети. Това е един прекрасен самолет, но
той не може, той няма тези способности, които са необходими, които се търсят от един модерен съвременен самолет. МиГ-29 е прекрасен за пилотаж, за маневрен въздушен бой, но той не може да изпълнява задачи по поддръжка на войските, тъй като няма не е създаден с това предназначение. Тоест, това е тясно специализиран самолет. За да имаме комплекс от авиация, военна авиация, ние трябва да поддържаме или МиГ-29, съвместно обаче с Су-25. Единият е изтребител прихващач, другият е изтребител бомбардирвач. Тези два самолета образуват един комплекс от бойна авиация. Значи на България се налага в тези трудни времена да поддържа два типа самолети, за да се изпълнява задачите. Докато един нов самолет, така наречен тактически изтребител, той изпълнява тези задачи еднакво добре и по въздушен бой, и прихват и унищожение на въздушни цели, и за поддръжка на войските на района на бойните действия, т.е. за действия по земни цели. Така че съдбата на МиГ-29 е решена. Защо тогава трябва да се дадат пари за ремонт? Ами не знам. Но за ремонт момента... Защото няма пари за нов. Ето, това може да е отговора. Въпреки, че премиера обеща да отпусне. Аз ще цитирам един от любимите ми генерали Радев, тъй като от лейтенант го познавам. Той пред телевизия Враца каза, че крайно време е да престанем с поддръжката на МиГ-29. Защото, независимо, че той има ресурс до 2029 година, парите, които ще отидат за поддръжката му, за една малка модернизация, защото без модернизация нашия самолет може да лети само над България. Той не може да отиде в Европа да лети, защото ще го опознават като чуж самолет. Времето ни свършва, обаче. Вие одобрявате ли ремонта, който трябва да бъде извършен в Полша? Ясно е, че смятате, че не трябва да се ремонтират. Значи, изписаха се много неща, казаха се много неща. Аз като летец най-отговорно заявявам, че първо, самолетите МиГ-29 са български, те са платени. С този самолет може да се изпълняват полети по решение на главния инженер на авиацията. Така че ние не зависим от това кой ще ни направи ремонта. Аз съм твърдо убеден, че ремонта в Полша ще бъде извършен качествено, защото те имат голям опит, имат достатъчно голям брой, над 35 самолета МиГ-29 и тяхните самолети летат и с тяхните самолети в момента се изпълнява Air Policing на прибалтийските републики. Ще справят по-добре от РСК МиГ даже. Това, че е било опасно за летците, не е верно. Летците да бъдат спокойни, че ще летат на самолети и двигатели от ремонтиране в Полша, защото ремонтът ще бъде качествен. Въпросът, кой ще подпише обаче за това, че е безопасно? Кой ще сложи подписа и ще поеме риска командира да гарантира? Командира на ВВС. И аз съм мисля, че той е готов да го сложи. Генерал Радев, добре, ще видим. Благодаря ви много, беше интересен разговор. Ще ви покани отново, обаче само да видим дали ще бъде ратифициран договорът тези дни. Такива бяха темите за тази вечер. Спокойна нощ ви желая.